видео урок ще ви представя един изключително ценен инструмент, който може да намалите риска от потенциално влизане на хакери или потребители, които случайно знаят или са научкали паролата ви във вашия WordPress сайт. По този начин може да си спестите редица проблеми, особено ако сте изградили един изключително добър сайт, в което аз не се и съмнявам, защото знам, че обичате WordPress точно толкова, колкото и аз. Повече защо не. Но нека да се върнем към основната тема. Google Authenticator. Това е инструмента, който ще представям в този видеоурок. На български той е известен и като Google удостоверител. Както виждате, това е приложение за Android, което трябва да инсталирате на ваше Android устройство. Това приложение е налично също така и за iOS устройства, така че може да посетите вашия магазин за изтегляне на приложения за iOS и да го инсталирате и на вашия iPhone или iPad. Но на всички мои сайтове и отделно сайтове, които аз съм изработвал на работа или по други проекти, съм използвал Google удостоверителя или Google аутентикатора и съм работил чрез Android устройство, за да получа тази двуфакторна аутентикация. Двуфакторно удостоверение. Плъгинът, който ще инсталираме за WordPress, носи същото име Google Authenticator. Както виждате, имаме предупреждение към днешна дата, че той не е тестван с последните три големи издания на WordPress. И съответно, както виждате, за последно е бил обновен преди 2 години, считана към датата на заснемане на това видео. Независимо от този факт, искам да обърна внимание на ревютата. Както виждате, са предимно положителни и аз смея да твърдя, че плагинът работи коректно към днешна дата и не би трябвало да имате каквито и да е проблеми с него. С всичко това, казано до този момент, нека да обобщим просто какво ще се случи, когато добавите Google удостоверителя към вашия WordPress сайт. Първо, нека да започнем като изляза от текущата свежа инсталация, която съм направил за целите на този видеоурок. Както виждате, това е класическата форма за логин, която добре познаваме. В нея, освен въвеждане на потребителско име и съответно парола, след инсталирането на Google Authenticator или Google удостоверителя, ще получим едно допълнително поле, в което трябва да впишем специално генериран код, който ще бъде обвързан с акаунта, за който се опитваме да влезем. Това означава, че след като инсталираме Google Authenticator, настройките, които ще видите в този видеоурок, трябва да бъдат приложени от всеки потребител за неговия акаунт. Или по друг начин казано. Имате акаунт с няколко потребителя, всеки един от тях трябва да влезе в своя профил, да добави Google аутентификацията и по този начин неговия акаунт ще бъде защитен. Нека да започнем. Първо инсталираме плагина. Държа да отбележа, че всичко, което ще видите в този видеоурок, може да бъде комбинирано с решението за промяна на WP Login PHP, което ще ви даде един custom string. По този начин масовите хакерски атаки, насочени конкретно към WP Login PHP, няма да успяват да навредят на вашия сайт, защото просто WP Login PHP няма да бъде достъпен. И така, инсталираме Google Authenticator. Има и други плагини, които могат да бъдат. Но аз ще се опитам да инсталирам този, който ви показах. Само да се уверим, че става въпрос за същия. Сравняваме автора и версията на обновяване. Автора и версията на обновяване съвпадат. Следователно, инсталираме смело плагина. След като сме активирали плагина, трябва да посетим нашия профил.
Тъпайки ще видим новата секция, която се е появила, а именно Google Authenticator Settings. Поставяме отметката на Active. Съответно, даваме някакво име, което ще видим в последствие в Google Authenticator-а в приложението за Android. По този начин, ако имате множество акаунти, с които искате да се удостоверяте, ще знаете всеки код за кой акаунт точно е. Променим този стринг на Test WordPress Site. И сега, имате този код, който виждате тук. Добавите връзката между Android приложението Google Authenticator и съответно вашия WordPress сайт, можете или в самото приложение да въведете този код, или още по-добре да сканирате QR код. И точно това ще направим в момента. Пускам QR кода, който трябва да бъде сканиран. Нагласям си екрана, за да може да ми бъде удобно самото сканиране. И сега, след всеки момент, ще видите на живо как съответно с помощта на Android приложението можете да добавите този код чрез сканиране. Изключително лесно и просто. За целта отварям приложението, което видяхте, че вече имам инсталиран. Кликвам на Begin. Съответно тук ми дава възможност да се впиша в моя Google акаунт. Ще пропуснем тези стъпки, защото съм на тестовия таблет, с който ще направя просто видеопрезентацията. Клики на Finish, имам възможност или да въведа ключа, който казах преди малко, или да сканирам баркода. Сега ще сканирам баркода. Давам разрешение на приложението да сканира код и ето виждате. Кодът беше сканиран и съответно акаунтът е добавен. Както виждате, става въпрос за WordPress сайт и в скоби е написано името на сайта, който направихме в полето Description, което виждате на екрана в момента. Както виждате, този код има време, след което той ще изтече. Всеки път ще получавате нови кодове и най-важното е, че тези кодове могат да бъдат генерирани дори и офлайн. И така, след като вече знаем нашия код, нека да тестваме. Първо трябва да кликнем на Update Profile, за да запазим промените. Сега даваме просто Logout. Че вече освен потребителско име парола, имаме и код за Google аутентификация. Нека да въведем правилно потребителско име и правилна парола. Но да оставим кода празен. Ето, получихме грешка, че кодът е неправилен или е изтекал. Нека сега да въведем правилно потребителско име, грешна парола и правилен код. 8, 5. Това е кода, който виждаме в момента. Грешка, че паролата е грешна. Нека сега в крайна сметка да влезем по нормален начин. Пишем правилната парола. Правилния код, който към момента вече е 1, 5, 5. Влизаме и сме готови. Така, какво ще се случи, ако случайно губите достъп до Google аутентификатора на вашия телефон, таблет или друго Android устройство? На практика няма да имате достъп до вашия WordPress сайт, но не бива да се планирате. Мога да използвам този грозен израз. Нека по-скоро да казвам, не бива да се стряскате, защото има начин да възвърнете достъпа си до вашия сайт. Чисто и просто трябва да влезете в директорията на WordPress Plugins. Там, на ниво хостинг, да премахнете плагина, като изтрете директорията с неговото име или я преименувате. По този начин ще получите обратно достъп до вашия WordPress сайт чрез стандартния начин за вписване.
едно парола и потребителско име. Надявам се този видео урок да ви беше от полза, приятели. Това, което видяхме при търсенето на плагини, е, че има и нови и по-съвременни плагини. На тях също ще бъде направен видео урок след време. Този базов вариант, заедно с комбинация с промяна на WP Login PHP, към тази статия ще бъде в описанието на видеото, независимо дали го гледате на optibg.com или в YouTube. Именно тази комбинация според мен е една много добра базова защита против неправомерни хакерски атаки и опити за влизане във вашия сайт. Напомням също така, че е важно да избирате и сигурни пароли, да не ползвате клиширани потребителски имена, които лесно могат да бъдат отгатнати. Тези от вас, които не са гледали по-ранни версии на видеоуроците, напомням, че аз използвам такива клиширани имена и пароли с цел по-лесен достъп при заснемането на видеоуроците. На никой мой реален сайт аз нямам такива лесни за запомнене. Съветвам ви горещо и вие да не го правите. И също така е добра практика да сменяте регулярно вашите пароли. Разбира се, това са само част от нещата за защита на WordPress. В следващи видеоуроци ще се спрем на други неща. Благодаря ви, приятели. Ако имате някакви въпроси, не се колебайте да ги отправите с коментар под това видео. Или да се свържете по един от начините за контакт, предоставени в страница за контакт на optibg.com. Ще отговоря на всички ваши въпроси, стига да бъдат в моите възможности. Благодаря ви, приятели, и до нови срещи!